Българският ученик, който остана в болница в Италия след взрива на магистрала до летището в Болоня, вероятно ще бъде опериран. 17-годишното момче от Силистра остава в болницата в Чезена заради сериозни обгаряния. До 10 дни лекарите ще решат дали е необходима операция. Очаква се днес при него в болницата да пристигне баща му. Състоянието на другите двама негови съученици, приети в лечебни заведения в Болоня, е стабилно. Понеделник след взрив на цистерна на магистралата пострадаха 70 души, сред тях и 8 ученици от Силистра, които са били в Италия за стаж по специалността си. Един от българските ученици, пострадали при експлозията в Болоня, беше изписан от болницата. Той обаче остава под лекарско наблюдение.